Трудно е да сложиш окови на метал музиката и да я затвориш в клетка. Тя има много течения, разновидности и особености. Общото между тях е живата енергия, стояща от изпълненията, бързите китари, насечените барабани и мощният вокал. В началото на 80-те години на миналия век бързината, агресията и дрезгавите вокали дават началото на нов жанр – траш метал. На сцената излизат момчетата от Металика и започват да воюват всичко наред. Стереотипи, канони, жанрови и стилови рамки. Заглавието е чиста провокация. Kill 'em all. Убийте ги всички. Металика, Слеер, Мегадет, Антракс, Америка ликува, но Европа не иска да отстъпи и германската музикална машина ражда великите траш групи Содом, Creator и Destruction. Краткият справочник по метал стилове с анонимен автор под стила траш метал е записано: главният герой пристига, сражава се с дракона, спасява принцесата и я набързо. Но справочникът е остарял. Днес музиката е социална, актуална и съчетава в себе си различни стилове и жанрове, а героят се бори с бюрокрацията, с безхаберието, с ниското самочувствие и конюнктурата. Какво да се прави? Прогрес. Прогресив траш метал. Разкъсал оковите на стереотипите и тръгнал да завладява света. Скъпи зрители, групата, която сме поканили, също е тръгнала да завладява света. Тя е основана през 2008 година. Въпреки своята младост или именно поради нея, те впечатляват с неизчерпаемата творческа енергия, със своя хъс и неподражаем стил. Освен това, изпипват всеки детайл на своите композиции и звучат изключително професионално. След малко ще имате възможност да се уверите. Тази група е много сериозна работа. Госпожи и господа, за мен е удоволствие да ви представя Иван Мунин, Ивайло Цацов, Петър Бачев и Десислава Христова, или група Chains. Здрасти, Иван. Теси. Ивайло. Здрасти. Здрасти и Петър. Здрасти, Камене. Нека да ги аплодираме. Нашите гости, тази страхотна, невероятна публика са фенове на група Chains и те ги следват навсякъде, където вие имате изяви. Може да ги поздравите. Много са готини наистина. Ето. Здравейте. Така, Деси. Едно прекрасно момиче, което не се случва често това, уважаеми телевизионни зрители. На ударните инструменти, там където е много важно да се свири, всичко да бъде поверено в ръцете на една дама. Как се чувствате, момчета, с дама, която е на ударните инструменти? Споделете. Супер се чувства. Сигурни? Яко. Сигурни, да. Разчитаме си. Не е смисъл, момичето си бие барабаните, всичко как си трябва, супер. Дава ви тон в живота, така да се каже. Абсолютно. Сте много хубав при това. Добре, понеже ние се убедихме и знаем колко готино свирите, искам това да го да зарадвате и вашите фенове тук в студиото и да достигне чрез телевизионните екрани до всички наши зрители. Какво ще чуем като първа композиция, за да можем след това да започнем изграждането на вашия музикален портрет? Какво ще ни забиете сега? Нашите първи авторски парчета, които може и четвъртата, ако трябва да са по-конкретни, ако не се лъжда. Четвъртата. Четвъртата, така си ги брахме първа, втора, трета, четвърта. Значи започваме. Как се казва парчето? Dead Sentence. Така, Dead Sentence. Дами и господа, нека да се насладим на... Готови ли сте? Включваме се. Така. Леко включваме кабелите. Тук ще има известно суетене. Така, но вече сме готови, надявам се. И можем да чуем група Chains. Моля да ги подкрепите и нека да ги чуем. Вие сте! One, two, 1, 2, 3, 4.
He can die. He's hell to survive, but by now he must be dead. He must be dead. Група Chains, дами и господа. Заповядайте, жестоко изпълнение. Видяхте колко сериозна работа е всичко това. С каква лекота и с какъв хъс свират бандата Chains, които много се радвам днес да ми гостуват. Десислава, заповядай, Дески. И за нас е чест да бъдем гости тук. Много се радвам. Добре, искам да разбера нещо сега. Преход. Заповядайте, дайте да се настаним. Преди да започнем да изграждаме вашия музикален портрет, казах в началото за нашите зрители да знаят, че вие сте типични представители на българския югозапад. Southwest, дами и господа. South.